Така, здравейте хора, аз съм Бланка и днеска стана точно 12 часа през нощта. Часът на мъртвите. Реално тогава, сега ще обикаляме целия хотел и ще правиме някакви неща. Ще изследваме през този час и сега почваме да снимаме. Аз съм Мартин Черненджев и можем да ни последвате в TikTok и YouTube. Да. И камерата в момента е Алекс. Покажи се камера. Здравейте! И нашият главен експерт е Ивчо. И това са нашите фенове. Да, синьото флинче. И сега нека да изследваме. Ни човек там. Отиваме към мазето. Да, така, сега отиваме към мазето. Това да гледате, и сега отиваме. Давай, Алекс, давай, повти. Ще искам ето. Така, давайте хора. Както виждате, има някакво лице. Обаче, преди беше на нещо друго, но в момента така ми се придава, че се едно на лице. Ма то нищо. И с мазето свършихме и сега продължаваме към тази уличка. Най-тъмната уличка, която е имало. Излизаме. Ама обърни на друг, така на камерата. Така да бъде. Пусни го. Пускаш ли? Хора, само да ви кажем, че добре сме се оранжирали, така че няма се да спокоите. И ако искате отново да ни мърч, да си дете тъпо, ще го има линк в билд. Да. Той е... Понеже нямаме други, но продаваме футбол. Роналдиньо, Марадона, всяка такива. Айде, почваме. И Пабло Гави. Да, ти майката ти скъпа. Да. Абе, да. Понеже тя е голяма фенка на Пабло Гави, да. Хора, съжалявам, но пишката ми са големи. И той е червена. Всички станаха червени. Поради някаква причина всички станаха червени. Да, верно. Вижте. И виждаме червена сянка. Оттам си чу звук. От самата ограда. Видя ли го там бялото? Там ви бялото. Имаше нещо бяло там. Да. Като спермата. Така, може да бяга. Идва към нас. Тихо. Вълкът. И идваме на събор заедно. Стоп. Така, хора. Мислиме да отидем лентора там, защото е по-страшно. Да, там имаше едно левитиращо растение. Именно точно заради това. Ние трябва да отидем там, за да го изпитираме, за да можем да видим, че там има някакво сидо. И камерата да пусне на светкавица. What the fuck?